Утрешната ми рутина. Ставам, измивам зъбите, наплисквам си лицето със студена вода, няколко пъти, задължително сутрин със студена вода, ледена направо. Правя си едно кафенце и си нанасям кремче за околочен контур, след това на цялото лице крем. Крема за околочен контур, който в момента ползвам, е против тъмни кръгове, тъй като той има укрепващо свойство. Аз нямам тъмни кръгове, но кожата вече ми е по-тъничка, нормално. С годините еластичността в тази зона намалява и това нещо започва да се случва още от по-млада възраст, от около 30 години. Затова съветвам и по-млади хора да почнат да се грижат за тази област за областта на околочния си контур по-отрано, за да може да я запазят здрава, еластична и да няма бръчици там. След което нанасям и от дневния крем. Всъщност този крем е комбиниран, и двата крема са комбинирани, дневен и нощен, така че се нанасят и вечер и сутрин, което е много добре, тъй като не се налага да купувате два отделни продукта и ако пътувате пък тогава е досадно да носите всичките тези неща с вас. Крема, който е за лице, който използвам в момента, е крем, който има успокояващи съставки, подпомагащи регенерацията на кожата, също така аргинин, една съставка, която леко изсветлява, но без да прави кожата ви фоточувствителна, т.е. ако имате някакви петънца, използвайки този крем, с времето кожата ви се изчиства от тях, както и примерно понякога ежемесечно ни се получават пъпчици, всички знаем, всички жени преди месечния цикъл и от тях остават понякога петънца, дори без да ги стискате, така че си решавате този проблем. И двата крема са много лекички, много бързо попиват в кожата, не остават мазни петна, подходящи са за всеки тип кожа, както за по-млада, така и за по-зряла. И абсолютно за всеки тип, за по-мазна. Моята кожа, примерно, е комбинирана, като зимата понякога от климатиците става и по-суха цялата, така че е склонна да са и лющи понякога, нали, ако се пресуши. Затова това е единия крем, който аз ползвам, и още един, който използвам, когато пък когато ми се прояви атопичния дерматит и в този случай имам лющене на веждите аз специално. Така че, ако имате нужда от съвети за по-специфична кожа, дерматит, атопичен, себорен или какъвто и да е, или розацея, имаме също подходящи продукти. Просто трябва да ме попитате. Сега продължавам ритуала, като ще си нанеса от тези продукти. Ще изчакам нали, да попият в кожата ми и ще нанеса и дневна UV защита, тъй като ще изляза. Ще нанеса от 50 фактор, моята вече се е изтъркала, тъй като аз се презапасявам. 50 фактор UV защита, 50 мл, имаме и малки разфасовки, които са много удобни за чанта, за да може да подновявате UV защитата си през деня, тъй като е много важно да я подновявате. Винаги, когато слагате UV защита, нанасяйте преди това крем за лице задължително и той да попие в кожата и чак тогава нанасяйте UV защита, тъй като чувам доста хора напоследък ми казват, че нанасят UV защитата директно върху кожата и даже някои слагат и дневния крем отгоре, което не се прави по този начин. Не, нанася дневния крем да попие в кожата, защото той действа всъщност кожата, той възстановява нашата кожа, хидратира я през деня, нощем я възстановява, когато слагаме нощен крем, подходящ за нея. В този случай този крем е комбиниран вечер да подпомага регенерацията, да действа антиоксидантно на клетките, да могат да се делят и да се възстановяват. Извинявам се. И след като попие кремчето много добре в кожата, нанесли сме си и този крем, тогава вече нанасяме от крема за UV защита, тъй като той трябва да остане на повърхността на кожата, тъй като UV лъчите са два вида. Лъчите на слънцето са два вида. Едните се опитват да проникнат вътре в кожата
и там да увреждат. Другите пък действат на повърхността. И двата вида лъчи са опасни, тъй като и двата вида подпомагат развитието на рак на кожата. Така че ние не трябва да допускаме нито едните да проникват в дълбочина, нито другите на повърхността също да увреждат кожата и да правят петна. И поради тази причина, моля ви, нанасите правилно UV-защитата. Нанасите първо кремчето, после UV-защитата и ако слагате фондютена е след UV-защитата. Също така имаме продукти, имаме и фондютен, който е с UV-защита, който също може да ползвате. И така, нали, това е начина, правилният начин. Както казах тук, аз поне се презапасявам да имам, тъй като и зимата ползвам UV-защита, когато ще бъда на слънце повече или на планина, нали, където има вятър, слънце. Задължително целогодишно слънцето вече е доста агресивно. Не само против петна, а за да пазим здравето си. Частите от тялото, които са ни изложени на слънце, трябва да се предпазват така че ще отделя едно видео специално за това нещо, защото нали, много хора използват и натурални масла и трябва да знаем кои натурални масла имат естествена UV-защита, за да не си предизвикаме някакъв проблем по кожата.